Всички са вътре, нали? Те са 11. Айде. Пак ще има 18 на 4. Абе, дай да има. Ние да вкараме нещо. Коста. Еш, ма, колинчи, как ги правят братката? Трябва да те запиши. Не. Как ми се ходи до Кенефа, майко? Айде. Сежо великан. Цъкаме. Чакай, че. Оставих си телефона, бате. Тука. Ето първата минута. Сега. Петко, бате. Спокойно, това ще ги бием. Айде. Да, бе, сега сме ние. Сега заграхме до сега. Дахме един гол предина просто. Да. Ето го, Сашо. Аз съм Само Serial избъртай. Plus. Serial Plus съм. Е, това беше уникално. Защо така? Браво, цека. То просто му бъгна, затова ни оцели, бе, тата. Може да ги Да, бите да. иначе. Да. Къв то? Само да не вкара сега. Къв удар е това, бе, брат? С външната част на крака в 90-ката. Това е. Пичу, аз ви казвам, 18 гола минимум. Дай центри вече. Те ни ги бихме 2 на 1. Там някаква контрола играхме. Това шут Те ли ни беше? биха. Това са. Засада. Гол. Ама аз не барам ботовете, те ще излизат така и аз не ги знам. Не, мен, аз съм... Ва! А бота трябва да го вземе това вече. Ама ще му взема това. Не. Буташ. Дай! Дай ти си! Спокойно. Виж какво правим, не може да си поеме топката, извинете. Аз кой бил цаме? Пич, не може да си приеме топката. Аз съм тук. Добре. Петко пропусна. Давам я. Ви цека, що са засада? Аз не знам. Така не съм цикал крило. Тя са много слаби, бе. Какво правят? Така играл ли си в Champions? Оле. Аз ако бях нападателя на тия... Браво. Ще обаче маква парка пак, бе. Охо. Искам я. Давай. Айде. То. Е, това е. Браво. Втора. И това е. Не би тревела. Карпито... Това кой е? Карпито цъка ли, бе? Това ми писа, знаеш. Ма къде цъка това? Това не беше ли бек? Чай малко да... Почна да дрибирам сега. Дай, пускай. Ако беше Сикс... Щеш да дадеш правилно. Той е нападателя и пропиля всичко днес. Браво. Идвам за съпорт. Не идвам. Давай! Да цкачам. Също. Наше е. Цъкнах кръг да взема топката. Че трябва да спра тичам, че мога много ще се измори. Корнер. Тук контратака. На къс отидох. Аз съм. Мале. Не.
Моя. Това какво беше? Така? Дай го. Ти Ти си. си, няма. Добре. Вкарваш. Добре. Удар! Е, То бати играч, то Русия. Ама както е. Наше е, браво. Пашата? Шата Петко. Махайте го, той е нападател. Той Петко нещо го добре дава. цъкаш. Нещо му стана това Петко. Много добре цъкаш преди. Какво става, бе? Стояме Централните Седма. защитници. Седма. 37. Ай, сега. Ама не на там, е. То също му е. Аз дам нагоре то. Също могат. Чакай. Чай, че малко. Брат, аз правя серия на дриблинг, той пуска топката Аре, на няма 50 крачки, бе, пас брат. вече. Тъпанар смотан. Тръгълник. Да излиза. Вече. Майко. Тя какво пропуска днеска, бе? Е това го. Това честно особено. Искам. Трябва да спра да греши пасове просто. Не, бе. То бати. Това крило ли е? Бек ли е? Халф ли е? Да, бе. Шиф атак ходи. Давай, давай. Ето го как, това е както между другото. Ай, вкарай! Аре! Вкарай! Удар! Айде, Браво, браво, е! Сега сега как да Браво е, цека. Точно, не дали знаеш как бях на силно в 9 гол в един матч. Не знам дали беше тогава. Те беше в Дагала, аз тогава. Да, беро е. Ай са. Ще ги обърнем, момчета, ще ги обърнем. Да, може. Аре. Ние сме. Трябва да спрегреши пасове, бате. 1,72, 1,82, 1,81, 1,82, 1,82, 1,79 мисля. И нали те, защото искат в метри да са аз им говоря. Вече съм насада май. Защо само засада, бе? Брат, не бях засада, но ти много късно ми е подаде. Какво много късно, аз кога получих? Ако съм Сега ще се може да насочен... бъдеш. Еко, бързо, аз съм насочен към вратата. Искаме. Аз ако ще я подам веднага... Давай. Е, горе. Е, това е. Аз мога да. Ей, Браво. Добре, Дочи. браво. това е ботът. То тъпия бот, докато ми даде брат нормално. Пах ти. Браво. О, този кой има? Плюс. Аз чай, че съм на позицията. А, Тъпанар. Що изкара вратата? Ай, боче. браво. Оп, среда. Сенчо. Ей, Цека Харли. Това е Карпи, да.
Парти. Браво. Сашо, нема. Браво, забрал съм как, цъка, бате. Бе. Буташ. Серджо, Не, бе. Той е като... О, Браво, боче. Къде е на мене ли? Как ни мина това, пич? Дома играч. Не, трябваше Имаше Сикси. фал. Що аз? На кой да дам? Ей, те се връщат. Цека, на теб да дам ли? На тебе дам. Не. Чекай, дам на... О, пич. Колко Какво ти е, става? бе? кога да правя сега? Виж, сега тръгваме, ето... чакай. Давай. Аз къде съм? Те като са 11... Ама това... За първи път я виждам това. Тая тактика. Ама те са... не знам, много са слаби нищо. Давай, ние ако бяхме по-чак на любимия. Някои... То бяха останали централни защитници. Да, Ще покриваш. Го ще съвърши за това, за втория мач, ли? чай сега. Много съм просто, няма да цъкам следващата игра, аз съм много слаб, мати. Какво ми става? Взимаме отпред. Дай. Добре. Аз помислих, че тръгна, викам да ти оставя, поне да я хванеш ти. Давай! Вкарай те, бе! Удар! Не. Ти записа ли ми, че има жълт картон? Аз забравих. Чай, Сашо. Давай. Не! Аре, Дай. чакай, откривам се долу. Аз на Ей. тебе, ама той е моя с 10 пасинг кода. Аре, почна да цъкам. За 8 път хавам. Мръднах, мръд! Аз съм този мач, аз забрал съм как се цъка, бате. Оле. Ето е. Това беше края, брат. Не. Днеска... Да се отказам и двамата. То се видя Ретайринг. след едно в едно Ретайринг. срещу цеката. Вече ще я мръдна. Трябва повече цъкам фил, аз... О, ма то сега тука, то ще я свали. Бъ! Излагах момчета. Почти. Дай отпреде. Дай бе, бото. Ай бе. Е? Ботовете. Я високо ти там да се да няма топката. Мерил.
Какво да правя сега? Те са трима. Четирима са даже в центъра. Иначе защитата е много напред. Един е много назад. То докато стигне паса... Това не е Миланов, а? Еми не знам, по-Погба. Да. Ха. Лахтите. Имаме ли още матч? Нямаме, това е. Това ли? Да. М. Хумчета, Айде. Свърши ли? Ай, защо? Ай, цека. Ай, сега трябва да цъкам повече. Явно ще идвам повече. Той да Забравя идваш. съм как се цъка. Ще видим кой ще стане сега.